Здравейте, приятели! Аз съм Нина, член-партньор на Световния круизен клуб на пътешествениците InCruises. Днес ще ви кажа една чудесна новина, а тя е, че за 3 дни InCruises получи 4 награди Магелан. Наградата Магелан се предоставя на най-добрите в туризма за изключителни постижения и професионализъм в тази индустрия. На 28 октомври 2023 година InCruises получиха една златна и 2 сребърни награди. Златото е за бизнес стратегия. А това е изключително важно, ако иска една фирма или клуб, както е нашия, да се развива. Затова, защото в InCruises се участват 70 000 препоръчени партньори по целия свят. Среброто е за технологични решения, заради доволните клубни партньори, които са в основата на дейността на InCruises, и другото сребро е за програма за обучение, тъй като InCruises се отнасят изключително сериозно към професионалното и личностното развитие на партньорите си и на членовете на клуба. И всъщност InCruises получи тази награда за партньорските програми за обучение. Освен това, линията MCS Cruise Lines награди InCruises за това, че за 2023 година той е довел на борда на тази компания най-голям брой пасажери. Така че заповядайте в нашия клуб. Ще имате възможност да пътешествате по целия свят на най-различни дестинации, без да се ограничавате в време, без да се съобразявате с дати, както става по принцип при туристическите агенции. Вие решавате кога, къде и с колко човека ще пътувате. Надявам се тази информация да ви е била полезна. Ако лично вие не се интересувате от круизните пътешествия, можете да споделите клипа с ваши приятели, които наистина обичат да пътуват с круизни кораби. Искам обаче да уточня и още нещо. InCruises не е само круизен клуб. На новата платформа InStyle можете да си запазите хотел за почивка отново на хиляди дестинации по света. Така че, освен круизните пътешествия, InCruises предлага и почивки. Въобще, този клуб се развива с много бързи темпове и за мен е привилегия, че съм част от партньорите на клуба. Заповядайте в нашия клуб. Благодаря ви, че останахте с мен. Хубава вечер!